Тържественият концерт в читалище Дружба Харманли привлече вниманието на стотици зрители. Минути след официалното откриване, залата бе вече пълна с нетърпеливи бивши и настоящи възпитаници на ансамблите с гости и граждани. Към многобройните поводи за празнуване достойно са присъедини и 50-годишния юбилей на хореографа Галина Христова. Ансамбъл Хорищенци е носител на сребърни и златни медали от всички национални фестивали на художествената самодейност в България. В ръцете на танцовото изкуство в Харманли през 80-те той е представлявал богатството народния фолклор в повече от 20 страни от Европа и света. В юбилейния концерт участваха ансамбъл Хорищенци с ръководител Галина Христова и Стефан Николов, танцовият ансамбъл на Ивайловград към читалище Пробуда, където в момента е хореограф Атанас Николов, и балетната формация Енджел към читалище Братолюбие в Любимец, ръководител Велю Велев и Даниела Христова. Концертът и честванията са организирани от община Харманли и са част от програмата за празниците, посветени на Деня на града 2 май.